Здравейте! Тъмните кръгове и турбичките под очите са сред най-често срещания естетически проблем, който дразни всеки. Затова и съществуват множество домашни рецепти за справяне с този проблем. Една от известните са ето такива резанчета краставички под очите. Тъй като наистина е много често срещан проблем, разбира се, и медицината не спира да мисли и да предлага новости за решаването му. Затова ще си говорим днес с дерматолога доктор Петя Плущакова. Здравей, добре дошла. Здравей, Гала, добро утро. Много ми е приятно, оставам си краставичките тук, защото за методите, с които можем да се справим с проблема, ще говорим след малко. Предлагам ти да започнем първо с това, защо се случва да имаме тъмни кръгове и турбички под очите. В реалния свят всички ние се срещаме с безброй нощи без сън и нямаме време за достатъчен здравословен сън. А всички знаем, че здравословният сън, който ни прави по-млади и по-красиви, трябва да трае 7 до 9 часа. Но все пак да си зададем въпроса колко от нас нашето забързано ежедневие може да си отделим толкова време за сън. Не знам. Някой от вас успява ли да спи нощем по 7-8 час? Не, бих отговорила, че това и за мен като лекар е мисля, че влизаме в контингента недоспали. Така. Това, разбира се, единствена от многото причини, които водят до образуване на тъмни кръгове и турбички под очите. Този естетичен проблем, който дразни много хора, може да се окаже и свързан с здравето обаче. Може да се дължат на различни здравословни състояния, свързани с увреда на черен дроб, щитовидна жлеза, бъбреци, сърце, на шумелите напоследък, алергии, синузити и редица други състояния. При тези здравословни проблеми няма да има как да решим проблема, защото то непрекъснато се активира. Точно така. Чак когато изключим наличието на всички такива здравословни проблеми или те бъдат овладени във времето, може да кажем, че формирането на периорбитален отток, което е медицинският термин за събиране на течност под очите и създаване на подпухване, не представлява здравословен проблем, а го категоризираме като естетичен дефект. Това е, разбира се, една от причините. Друга причина за поява, която обвиняваме най-често за всяка едно състояние в нашето тяло, е генетичната предиспозиция. Не може да избягаме от гените, които носим, т.е. трябва да ги носим с гордост нашето лице или да помогнем да се борим с тях. Друга причина, която води до образуване на турбички под очите, са мимики и гримаси, които правят по-емоционалните хора като нас. Това е неизбежно. Трябва да изразяваме нашата емоция, да се борим с белезите, които тя оставя върху нашето лице. Също някои хора са предразположени към занабиране на течност. Сега си признавам, като слушам мимиките, гримасите, въобще не ги свързвах с турбичките, защото си мислех, че това по-лесно разнася лимфата, правейки много физиономия. Всъщност те водят е до един естествен процес на старение на кожата, при което тя губи своята еластичност. И следователно не може да се върне в състоянието, в което е била, когато сме били деца. Тъй, че трябва да се борим и с този проблем при мимики и гримаси. Да. Добре, да, ако хапваме много солено, не става ли същото? Не задържаме ли? Абсолютно. Независимо, че може да сме на по-млада възраст, кожата ни да е с добър тургор, да сме тинейджери, кожата да ни бъде в отлично състояние, при консумацията на сол, умората, стреса и недоспиването водят до образуване на всички тези проблеми, натрупване на течност под очите и това определя образуването на турбички. Да, и тъй като аз започнах с това колко често срещан този проблем, наистина е често срещан. Турбички, тъмни кръгове под очите. Може би и за това съществуват толкова домашни рецепти за справяне, защото всяка жена си мисли, ох, какво да направя, как пробва, опитва, чете. Тук сме избрали някои такива домашни рецепти. Ако искаш да отидем сега при дамите и ти да ми казваш на какво се дължи ефекта при всеки един от тези методи, от тези рецепти. Тук е летче, в което има замразен магданоз и лайк. Да. Това е една много използвана рецепта в ежедневието от редица дами, които искат да си решат проблема с турбички под очите. Според всички автори на домашни рецепти, студът е враг номер едно на образуването на турбички и тъмни кръгове под очите. При нас има притурка от магданоз и лайка заради изключително благоприятните им съставки, които са ни много голям помощник само в тази борба. Да кажем, истинска лайка. Да. Ти редуваш ли? Ето ти сега едно с миришите на магданоз и на лайка. Пак само кажи, освен на студа, за което разбрахме. Освен студа сме притурили магданоз и лайка заради съставките, които те имат в борбата с турбичките под очите. Магданозът има голямо съдържание на витамини, микроелементи и антиоксиданти. Това довежда до повишаване на кръвообращението и възстановява баланса на течностите в организма. Защото организма ни е сложна система и нашата цел като лекар е да възстановим нарушения баланс.
Да. А лайката дава едно чувство за успокоение на зоната и ни възнася в един пълен релакс. Което също си е важно. Да, това е общо организмено важно. Тук какво го робиш този лед сега? Охлаждаш лъжицата, нали? Дай сега да видим. Отново, както стана ясно, студът враг номер едно на бръчките под очите и трубичките. При дамата основно влияние на студената лъжица е масажиращото действие, което тя упражнява върху зоната. И студа, тук две в едно, и студа, тя разбърква ли с лъжицата, за да охлажда непрекъснато. Масажът дразни кръвоносните съдове. Разбърка пак, ако се стоплила. Така. Масажът дразни кръвоносните съдове в тази зона и спомага притока на кръв да бъде по-голям. И така, съответно, кожата става по-свежа, тя има по-отпочина вид. С лъжицата няма ли едно, тя има, може би, малко спирала да не разваляме, не трябва ли да се притиска? Хубаво, за да има дренаж. Да, дренираме тази. Притискането да е в умерена форма, за да не причиним травма на зоната, разбира се. Тъй, че е съвсем леко масажно движение, кръгово, за да може лимфата да се оттича и да няма натрупване на течност. Лекичко, така ли? Аз мислях, че по-силничко трябва да притискаме. Съвсем лекичко, за да не причиним обратния ефект, да извадим очи, вместо да изпишем вещи. Добре. Охлаждай си лъжицата, притискай, масажирай и разбра какъв ефект ще има. Тук чакай, че не виждам очи въобще. Следващата ни дама използва друг, много често разпространен напоследък, по мои наблюдения, похват от домашните рецепти за справяне с турбички под очите. Тя е с маска с охлаждащ гел. Този гел, вътре има гел, да, че нека кажем в маската, то се пъха, ето го, така пъхаме вътре, това като е гела, се стопли единия, сменяме, слагаме друг. За да ни бъде хладен, той трябва да стои поне 10-15 минути преди употреба в хладилника. Отново търсим ефекта на студа, който да упражняваме върху лицето. Гела се поставя за 5 минути, примерно сутрин преди работа, за да имаме по-свеж вид. Така кожата става по-млада, по-свежа, бива свърнала своята еластичност от преди 20 години, преди да сме били изморени, изтощени. Дори само раздвижването, защото тук имаме и други неща, там магданоза, лайката, дори само активирането на кръвообращението от студа ще доведе до този много приятен ефект, за да може лицето ни да не изглежда винаги изтощено, изморено, сякаш сме работили без спир. Така. Добре. Тук ги видяхме и трите метода, в които, затова казвам пак за студа. Там следеното купче, тук с лъжицата, която охлаждаме, тук с гела, силиконовия, който също е охладен в хладилника. Но пък тук вече имаме друга домашна рецепта, в която не разчитаме на студа, точно който така разбрахме колко добър ефект има. Тук забравяме вече за студа. В случая нашата дама е наложила суров картоф върху турбичките под очите. Той е с форма на полумесец, за да може да обхване точно овала на долния клепач. Понеже това е проблемната зона, която ние искаме да третираме. Ето, нарязан на полумесец и картоф, за да може да пасва точно ето тук, в тази част под окото, където са турбичките, тъмните кръгове. Така. Картофа има много високо съдържание на антиоксиданти и витамин С. Суровия, прясно нарязан картоф. Поради тази причина той способства за по-голямо нахлуване на кръв в зоната под очите и, както споменахме, това е основният фактор, който търсим с всички тези методи от домашни рецепти. Повече кръв, която прави кожата по-млада, по-свежа и отпочинала. Също, ако ежедневно се прилага по 10 минути картоф в зоната под очите, след известен период от време това ще доведе до избелване и на сенките, които са ни по-труден регулиране проблем. Значи това е добре да го кажем всеки ден, ако се използва. По 10-15 минути би довел след време до намаляване интензитета на тези хиперпигментации при очите. Да. Защото дори да се справим чрез студа с турбичките, останат ли петната, сенките под очите, ние пак ще изглеждаме изтощени и смачкани. Точно така. Добре. И на финала? На финала така, представяме. Ти част от, вече ти е попил част от това, което си намазала, а то е? На финала представяме една дама, която използва маска с разбит на твърд сняг белтък от едно сурово яйце. Белтък, както знаем, е много богат на протеини, които са сходни с тези на човешкото тяло. И отличителното при него, че е много богат на витамин B2. Тези му съдържания способстват за това кожата да възвърне своята еластичност. Да може след като се била преразтегната от турбичките, тя да се върне в първоначалната си форма. По много този стяга, начин... аз съм си правила маска с белтък на лицето, много наистина стяга. Наистина.
наистина довежда до този ефект. Естествено, при всички домашни средства, които показахме, идеята е, че те вършат работа при една редовна продължителна употреба. Тоест, трябва да променим своето ежедневие, за да ги впишем в нашия забързан живот. Да. Нека кажем, че са добри средства, често имат добър ефект, да. Понякога нямат. Обаче. Но пък със сигурност всички това, което казваш, тук 10-15 минути, там да разбием белтък на сняг, да го... Цялото това нещо отнема време, цапа точно и така нататък. Но пък и медицината мисли, казахме, че това е много често срещан проблем, как да се пребори с него. Кажи ми, какви са новостите, които медицината предлага за справяне с кръговете, тъмните около очите и турбичките? Медицината е в ежедневна борба с естетичните проблеми на нашата популация, защото те нарастват във времето и това дразни човека и намалява неговото качество на живот. Най-модерният и революционен метод за борба с турбички и тъмни кръгове под очите, който ние ще покажем днес, е една уникална комбинация от глинени маски и бипептиден комплекс. Глинени маски и бипептиден комплекс. Точно така. На какво се дължи ефекта при тях? Ефекта при тях се дължи на техните три основни свойства. Глинените маски и пептидния комплекс оказват силно стягащо действие върху кожата под очите, намаляват задържането на течност в тази зона и оказват действие като микромускулен стоп. Това само е нещо кажем, много. Че това са различни видове глина. Точно така. Различни видове глина, които са смесени в състава на тази уникална комбинация за борба с турбички и тъмни кръгове под очите. Да. Стягащото действие се дължи на това, че този комплекс много добре прониква в кожата, попива се от нея и това дава възможност на комбинацията от глинени маски да се залепи, закрепи върху клетъчната мембрана. Така тя прави една много здрава мрежа, която води до моментален стягащ ефект. По отношение... Той стяга, прибира стяга турбичките. И прибира турбичките. Най-вероятно и държи добре, за да не се раздуват отново. Но все пак, ако отдолу под налягане напира една лимфа и задържана течност, ние няма да успеем да се справим с този проблем. Тук е помислено и те имат и второ благосклонно действие към нашата кожа. Намаляват задръжката на течност в тази зона. Тоест, отстраняват основната причина за проблема, че считаме проблема за решен. Понеже тази комбинация съдържа един специфичен тетрапептид, той променя пропускливостта на кръвоносните съдове в тази зона и така води до факта, че водата намалява в тази зона, задръжката на вода вече липсва, т.е. подуването изчезва. Това е благосклонното му действие. Новото, което мисля, че наистина е революционно за тази комбинация, която представяме, е микромускулния стоп. Това е така наречения много известен стоп. Ботокс ефект. Ще намали мимиката. Ти в началото започна с това, как мимиките, честите са в основата на този проблем. Точно така. Те са една от първопричините, които ни водят до този проблем. Микромускулния стоп се осъществява от специфичен полипептид. Този мултиполипептид води до това, че блокира нервното провеждане в третираната зона, следователно ще се намалят контракциите на мускулите, така няма да имаме възможност да правим толкова гримаси и мимики и ще доведе до един ботокс ефект, в който кожата, освен прибрана, без течност под турбичките, ще бъде и с много хубав релеф, без бръчки и други деформации по нея. Да. Добре, обикновено околочните средства се нанасят по специфичен начин. Повечето от нас никога не могат да запомнят навътре ли, навън ли, на къде са движенията, как. Има ли специфика при нанасянето и тук на тази комбинация? И при тази комбинация има специфика, но тя е много лесно усвояема от нашите зрители. Знам, че и нагледно даже ще видим, докато ми разказваш. За да може да бъде съвсем ясно. Ефекта на това... на тази комбинация го зависи главно от начина, по който тя се нанася. Първо трябва нежно да почистим. Толкова е важен начин на ефекта, дори зависи от начина. Да, за да може ефекта да бъде максимален и ползвателя да бъде доволен от начина, по който се проявява този ефект. Първоначално трябва да почистим зоната на лицето, която ще третираме нежно и да я подсушим. Това ще ни създаде на върху чисто лице. Втората ни стъпка, много важна е да хидратираме третираната зона с нормалния околочен серум, който ползваме. Защото дехидратираната кожа бива с на гъсто разположени бръчки с по-груб релеф и няма да доведе до пълния ефект на продукта. Тоест нещата, които си имаме, козметиката, която си ползваме, точно, ежедневната ни козметика трябва да я употребим в случая за хидратация. Така. И след това идва ред на този комплекс. Точно така.
глините... Този комплекс, от него ни трябва точно определено количество върху върха на нашия пръст, големина на оризово зърно, така определено. Да. Тази големина е специфично избрана, понеже по-малко количество няма да ни бъде достатъчно, а по-голямо количество... Виждаме как се разнася, само да кажем, между пръстите. Между пръстите се разнася, на върха на пръстите с съвсем нежно докосване върху зоната, без притискане, без много кръгови движения. И да. Това количество трябва да е точно като ризово зърно, защото по-голямото количество няма да се абсорбира достатъчно добре, да. А по-малкото ще бъде недостатъчно. И при повече употреба на по-големи количества, може да има свръхчувствителност за зоната. Аха, това е една зона, която е много нежна и грижата за нея трябва да бъде добре подбрана. Затова трябва да не натискаме много, да не разтягаме кожата. Но видях тук движението. Има ли значение навън беше тук движението при нанасене? Точно така. Ето, при нанасене движението е много нежно с върха на пръста единствено, без натиск, от вътрешния към външния край на долния клепач. Това е единственото движение, което е необходимо. Тук е само от едната страна сложен комплекса и... Да. От едната страна турбичката си стои. Точно така. При това видео се наблюдава ефекта, когато се третират в реални условия една от двете околоочни зони. Контролата ни остава нетретирана. Тук виждаме отново как се нанася и това е видеото, което ни показва резултата от ефекта. Наистина е впечатляващо. Добре, това е нещото, обаче сега, което ще те попитам, което вълнува всяка жена, когато прави нещо за себе си, за външния си вид. Кога ще видя ефект? След 2 минути. След 2 минути? Да. Ефектът е видим след 2 минути, поради факта, че тези съставки лесно проникват в кожата, не оказва съпротива кожната бариера на съставките, които са включени в тази комбинация. Поради този факт, ефектът клинично доказан е след около 2 минути. Този ефект при правилно нанасяне на продукта е траен във времето до отмиване на продукта и също така е клинично доказан, както забелязахме при нанасянето на продукта, когато едната зона бе обработена. И се случва това прибиране, това стягане, това прилепване към мембраната на клетката, за което говореше, създаването на тази, при изсъхването, след като нанасяме с тези масажни движения. Много важно е 2-3 минути, когато човек нанесе тази комбинация, да не прави никаква мимика, понеже това ще доведе ефекта да не се разгърне в максималната си степен. След 2-3 минути състояние без мимика, продуктът, комбинацията ще бъде вече много добре попила и абсорбирана в кожата, за да може да се осъществи крайния ефект. Крайния ефект го видях и впечатляваш. Момичета, и вие изглеждате много добре. Малко се поизцапахте, но пък изглеждате добре. Благодаря, ние продължаваме след секунди. Секундите.